Нас обаче най-голямата я взе с твоя човек, а? Не знам коя взе. Много са силен човек. Айде. Знаеш каква мрена. Няма стане моята работа. Айде. Браво. Айде. Тишата. Чичата са 2. Сигурно е 2 кила. Хубава е, мрени. Браво. Ще вземеш? Да. Айде, тъй се прави. За да има и за другия път.